Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod P2BR. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно клиране! А, аз играя! Чакай, бързо, дай! Игра ли? Играя ли? Не! Нищо се, можеш да ме гледаш мен. А, не. Къде се наврях? Ох, аз съм в тъмницата, човек. Отиди на светло, защото ми се приспа. Какво? Лад монстър е, педо! Пусти ме, педо, директно, човек, ужас. Не, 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 не съм готов. Аре, бе. Как можеш да не си готов за този момент? Трябва винаги да си готов. О, какво си намерих? Не питай. Аре, бе, загивай! Изсъхни! Да, бе, да, бе, да, ти хакваш. Гадно. Ще те прескачаш, ще те прескачаш. Oh. Ще прескачиш, ти гад мръсна и съхни. Монстъра печели. А сега може ли аз да съм? Не. Ето го. Човек, аз се махам. Бягай, бягай. Педо, ще ти хвърля кофа. Заповядай. Ето. Опа, мале. За малко щях да го ударя. Човек, ще хвърлям педо с тухли. Стой, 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 стой. Монстър е ла тук. О, брат, стой, че се опитвам да направя нещо. И аз не знам какво. Не знам какво се опиташ да направиш, обаче искам да оцеля педото с тухла. Абе, този защо влезе тук? Чакайте! Елате бързо да го барикадираме! Бързо, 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 бързо. Е, така. А, чакай, чакай, чакай. Той я излезе. Не! Аз ще го следвам, аз ще го следвам. Бягай, бягай. А, ти го следвам, а той гони мен. А, добре, спря да ме гони. Ела при Раптора, отпред. Какво ще го правиш, това Раптор? Няма да ти казвам какво ще го правя. Давай, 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 ще го яздим. Стой, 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 напри място. О, така. Човек, ти ще го измъчиш, ти си 2 тона. Свиня мръсна. 2 тона ли съм? Искаш да стана по-тежък. Можеш ли? Стой, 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 стой. О, не, о, не, о, не. А, стой, още по-добра идея. А! Камъка беше по-як. Брат, гигантски ли става камъка, между другото? Не забелязах. О, гигантски камък, човек! Абе, педото къде изчезна? Да не го изяде някой динозавър! Къде да се скрия, за да не ме вижда? Ми, не знам, такова огромно нещо навсякъде ще се види. А, ето го бе! Жив е! Не е умрял все още. Горе някакво момиченце. Брат, а той май е много слаб, не знам. Педо, ела да те черпя едно кафенце. А, Васе, аз се заключих. А, къде се заключил? Аз зачини, аз зачини. Чакай. Къде този бе? А, тръгна да гони другия. Търся педото. Али, ти ли си, Васе? Чакай, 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 ето го педото, ето го педото. Я бе видя дали ще ме забележи. Ми... Човек като гледам колко е заблян. Не, лад, не те видя. Той мен не видя! Човек, просто ме подмина. Монстър, знаеш какво? Къде си? Не, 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 ела тук, ела тук, ела тук. Искаме така да застанеш. Е така да застанеш. Чакай. Е тук застани. Е така. Е тук. Я, педо, виждаш ли ме? Да, видяме. Видяме. Заклещих се. Стъпнах. Айде. Опа. Защо не си махнах? Трябваше да си махна... големината. Буста за размер. Да. Олеле. Айде, спечелихме. GG. Оф, пак не съм педо. Аз ще съм пак това чудо на чудесата. Човек, ела тук, ще сме в цирка. Знаеш какво, тези тук можем ли да ги бутнем по някакъв начин? Не, не можем, не можем. Толкова ли са тежки? А, Васе, така. Чакай, перото, перото, ела да го ударим, ела да го ударим. А, гадно педо. Завикаш он, удари го. А, той движи. Мръдни, Васе, абе, а, това мръдна. Путай, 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 чакай, разкарай кашона. Чакай, заклещих се, заклещих се, Васе, не, урата не. Аз се махам. Това педо какво прави? Абе, този да не си мисли, че е човек и да бяга в момента. Гледай го, той се крие. What? А, добре, тръгна да гони. Ай. Бягай, бягай, внимавай, внимавай. О, брат, ето тук заставам за малко. Къде си? В кухнята. А, какво ще ми изготвиш? Ела и ще ти покажа.
А, крилото ти стърчи, крилото ти стърчи! Аз съм стъпнал в момента. Стъпна! Се бързо ела тук! Бързо ела тук! Монстъре! Бързо ела тук! Заклещен съм в тяга! Браво! Но пак се заклещих! Васей! Брат, смали се! Смали се! Смали се! Смали се! Брат, за какво бе? А, не, гад мръсна, гад мръсна. Монстър е помощ, монстър е помощ! Преследваме гаден дебелак! Кръвожаден и дебел! Къш. Брат, ще те разигравам до края на живота ти, обаче няма да ме хванеш. Няма да ме хванеш! Казах ти! Остави ме, остави ме! Не! Аха! Ударих се в нещо! Не! Заклещен съм, Василе. Къде си заклещен? При пожарната. А не, това е цистерна. Чакай, при хеликоптера. Идвам. В какво чакай, си дали заклещил? Дали ако стана грамаден... Педото, брат, съжалявам, тръгвам си. Не. Тлъз дебелак такъв, разкарай се от мен. Брат. Още ме гони, брат, той няма. Само аз мога да се стъпна. Той няма да се откаже. Ще ме преследва, докато не ме опие. Добре. Май се каза. Чакай, бе! Трябва малко да си почина. Така. Отваряй се. Здравей, момиче. Васе! Чакай! Трябва да си възстановя. Няма да те чакам, брат! Валяш ми на мен клипа. Айде, идвай. Идвам. Стой. Така. Да спасим монстъра. Педото е тука. Добре, ще се опитам да се промъкна незабелязано. Така. Оп. Той не идва. Оп, там съм. Какво направи? Не виждаш ли? Къде си, бе? А! Тър отиди. И какво ти е... Заклещеното. Дебелак, мръсен. Брат, ето чакай. Виж. Чакай да видя какво мога да взема, за да ти помогна. Са съм камък. Чакай, стой като камък, стой. Чакай, идвам да ти помогна. Идвам. По-бързо, моля те. Кажи ми дали педо ти обаче. Така, не, ето. Не идва. Шипай ме! Мети го върху мен, отгоре. Чакай, ето, удрям. Я под краката. Ето! Васе, ти тотално ме бъгна. Брат, съжалявам, чакай! Имам идея! Това може да сте сигурно. Той няма да те види така. Чакай. Брат, мисля, че се спасих. До някъде. Чакай, ако се смеля сега. Помощ! Брат! Не! Брат, мисля, че в момента няма да ме вижда. Не знам какво ще вижда, обаче той още ме гони. Монстъре! Свърши ми стамината вече. Брат, аз още съм бъгнал тук. О! Кажи, като се измъкнеш. Чакай! Помогни ми, бе, човек, айде, аз ти помогнах! Дръпни му малко внимание, да гоним от половин час! Не, ама, аз мислих, че... Ох, прецаках се. Лошо. Айде, малко почивка. Добре. А, не. Чакай. Трябва да оцеля. Той е рум, няма да умра, съжалявам. Твърде дълго. Абе, брат, защо гониш само? Не! 30 секунди! Дай стъкло! Стъкло! Човек, ударих се в стъкло! Отвори се! Къде си, Шадле? Човек, справям се толкова добре и накрая ще те хвърля с тухла ти гаден мечок. Удири по мечока с тухлата, удири! О, не. Този път... бързо, разбрах как да ги мърдаш тия. Ела и разчисти малко нещата. Не. Този рун ще почивам аз. Взимам отпуск. Аха, ще взема. Той ако може пак само мен да гони. Човек... Педо ме е фокусирал и не ме остави на мира. Той иска да умра. Значи хора, съжалявам, че този рун няма да го видите, но ще оцеля пък. Не ме интересува. Няма да дам на Педо да ме убие. Този се опитва да джойтва! Монстър е! Не!
Разкари се! Васе... Ще му се получи ли? Да, ще му се получи. Мечката може да скочи толкова високо. Трябва да го сложи на врата обаче. Няма да му се получи. Няма да му се получи. Ако се усети да скочи на врата, ще успее. И се усети. И ще бие. Не. Човек, дори когато опитвам най-невъзможните неща и отново не ми се получават. Защо? Какво трябва да направя? Къде отиде? Чакай. Какво правиш? Това е го пълне. Къде е педофил? Излизаме от тук. Затворен съм при него, не! Чао. Монстър е. Не ревствай. Затворен е в стаячката с асансьорчето. Викам асансьора от половин час, той не идва. А няма друг изход. Между другото, сега ако се кача там, педото повече няма да отиде, сигурен съм. Бягай, приятелю, бягай! Прескочи го! Така. Мале, мале, край, край, край. Как му върза? Ще оцелее ли този пич до края? Тък му го казах и хвърли боба. Монстър е, дали мога да застана върху камерата? Дори не съм в играча, да ти кажа. А, what? Добре, ще питам пак. Хайде сега, моля ти се. Не, не може. Минавам през нея. Оф, лошо. Знаеш какво, аз ще се кача върху хеликоптера. Хора, ако все още не сте научили как да се качвате върху хеликоптера, стъпвате на това и опа, айде, горе сте. Ох, обаче времето изтича толкова бавно. Я да види какво има в менюто. Чизбургер за 6,99. Сандвич с риба. Пилешко, хот-дог. Биоти сандвич, който не знам какъв е. Френски пържени картофки. И сода. И някакъв клубен сандвич. Отново със същото нещо. Окей, това е странно. Два сандвича с едни и същи съставки. И различни имена. 20 секунди, дали това ще ми бъде първата победа. Или всъщност оцелях веднъж, не знам аз вече. Обърках се тотално. Олеле, доближавам се до победата. Айде, мачкай! Всъщност не ми е първа. Сега се сетих. Не мога ли да вляза в клетката на Раптора, бе? Искам там. Чакай, аз имам идея къде мога да отида. Стой. Монстре, ела тук, ела на стълбата. Бързо. Каква ти ст... Ага. Педот идва, не идвай натам. Махай се. О, идвам. А, то тръгна на другата страна. Добре, какво има сега? Къде си? Качи ли се на стълбата? Да, вече съм вътре. Монстре, ела тук. Бързо, влизи в дупката. А, така. Ела. Ела на тук, Васе, да се усъмоти малко. Чакай. Виж са, той тук няма как да дойде. Заставаме на ъгълчето и го гледаме кога ще дойде от тази там страна. Да, абсолютно. Ама има ли изход? Тома няма... А, има. Има споко. Ама не стойте на ъгълчето там, защото ще ви клъвне отдолу. Ти можеш да виждаш над това реално, защото по принцип си по-голям. Да. Чакай, имам най-великата идея. Стой! Ще се оголемиш. Стой да взема целия тунел. Оба, чакай за малко да си подам това. Нищо не виждаме! Нищо не виждаме от теб! Недей, турбалан мръсен! Йоо! Перото идва! Бягай! Излиза. Какво? Перото е тука! Махай се! Бързо! Дай, бягай! Ела да се качи на асансьора! Бързо на асансьора, монстър е! Къде е асансьора? Не знам къде е! Наляво, веднага наляво, щом излезеш! Аз ще скачам! Айде излиз от стаята! Бебе! Не радам! Къде си, бе? Ти си мъжи турка! За тебе! Тук! Бързо! Ама чакай, той не чува! Той е шортлинка! О, не! Брат, ти твой! Бързо, брат, тук съм! Штракай! Не идва! Брат! Качвай се! Няма го! Къде аз съм сила? Как умря, бе? Скочих в шахтата! Не! Има тата! Фак!
как се мъчи. А защо ли се мъчи още? О, да, това ще го спечеля. Yes! Айде, мачкай! Добре, днес имах и добри и лоши моменти. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!